Здравейте на всички, казвам се Валерия и аз съм маркетолог на Freedom24. Аз съм на 21 години и инвестирам, защото разбрах, че заплатата не ми стига. Затова тук съм, за да ви представя как нашето поколение на 20-30 години могат да инвестират и да постигат големите си цели благодарение на инвестиране на фондовия пазар. Дайте да говорим за нашите проблеми. Знам колко е трудно за поколение от 20 до 30 години да си купят апартамент или да си правят някакви големи покупки, като пътешествия на някакво дълго разстояние. Знам колко е трудно, защото заплатата не стига и спестяванията също не стигат, защото разходите вече по-големи са от доходност. Затова искам да ви разкажа своя опит, как за 6 месеца стигнах до към 20% доходност на моя портфейл, да ви разкажа какво лично аз използвам и поне да дам малко мотивация на младото поколение да започнат да правят нещо различно, защото от нашата финансова грамотност зависи нашето бъдеще. Така че хайде заедно да развиваме българската финансова грамотност. Аз лично избрах балансиран портфейл, защото знам, че колкото по-голям доход искам да стигна, толкова по-голям риск трябва да поемам. Затова избрах нещо между рисков и консервативен портфейл. Лично аз инвестирам в акции на стабилни компании, в акции на малко по-волатилни компании и в облигации, за да имам и стабилност в портфейла си. Честно казано, аз лично преминах през всичките етапи, ще започна утре. Трябва малко още да науча някакви неща, трябва повече анализ, но разбрах, че по-голям риск да не започна изобщо, защото иначе губя доста много възможности. Затова реших да започна с сума от $1000 и разпределих я между 3 актива. И първия актив вече продадох някъде след 1 месец и половина с доходност 12%. Това беше първата ми сделка, която затворих с добър резултат. За мен лично инвестиране на фондовия пазар стана не нещо като хапче за бърз доход, а възможност моите пари да работят и да имам представа, че мога да направя всичките своите финансови цели и да ги превърна в реалност. Затова инвестирам умно, използвам диверсификация, както казах, използвам балансиран портфейл, анализирам компании, не инвестирам в тези компании, за които нищо не знам, и за това постигам резултат. Но какво всъщност е фондовия пазар? Ще обясня за жени с един пример, който винаги използвам за моите познати, когато ме питат, какво всъщност е това. Всичките знаем компания Estée Lauder. Това е козметика, често я купуват нашите приятелки или дори ние, и съответно знаем, че компанията се развива. И на основа на това можем да направим анализ, че тези акции могат да пораснат в бъдеще. Съответно, купуваме тези акции сега и след време, когато компанията още се развие, продаваме с плюс. Тоест, акцията стават на по-висока цена и нашата печалба в разликата между тази цена, по която сме ги купили, и между тази цена, по която сме ги продали. Най-важното нещо е да избереш своята стратегия и да разбереш колко риск можеш да поемеш. Но според мен инвестирането е необходимо за нашето поколение, за да постигнем към по-големите цели. Затова, ако имате някакви въпроси, пишете в коментарите, следете нашия YouTube канал, защото тук споделяме финансова грамотност за българите от нашите експерти. Имате в описание към видеото и контакти, на които можете да се обадите, да ни напишете, за да ви помогнем да започнете. Благодаря за внимание и това беше от мен за днес.